Продължава кампанията на БЧК Добрич за вакциниране срещу COVID-19. Кажете ни какъв е графика на мобилния екип. Кампанията е позната още от летните месеци. Тогава работихме до края на месец септември. В момента сме възобновили дейността и ще продължим да бъдем в услуга на жителите и гражданите на Добрич до края на месец март. Обявен е график за новия програмен период. Днес в 14 часа до 18 мобилния пункт ще бъде на позиции пред административната сграда в Добрич. Планирали сме през месец декември две пътувания до община Балчик, село Кранево, както и в град Каварна. И на 6 и 7 декември сме в Кранево, а в Каварна сме на 14 и на 16, от 14 до 18 часа. Знаем, че пандемията от COVID-19 е едно глобално предизвикателство. Много хора, милиони хора загубиха по света живота си. Заболяването е все още активно, така че Български червен кръст предоставя услугата за едно мобилно вакциниране, но ти решаваш дали да го направиш или не. В кемпера ще бъде наличен лекарски екип, който ще дава реална информация за съществуващото заболяване. Съвместно с този екип хората ще могат да планират своя час за вакцинация, ще могат да бъдат информирани с реални новини, как се развива заболяването, какви мерки за превенция трябва да бъдат вземани. Обявили сме и телефон мобилен 0885 600 202, в който могат да си обаждат освен граждани да заявят своя час за вакцинация и да получат информация за избраната от тях вакцина. Могат да си обаждат и кметове на малки населени места, фирми, общински или частни, за да планираме заедно графика през месец януари, който предстои. Мобилната услуга и мобилният телефонен номер, който е обявен, значително биха подобрили услугата по отношение на възрастни хора, които са трудноподвижни и се намират в отдалечени райони от областния град, както и облекчили времето на работещите хора. Кой вид ваксина се предлага? Ще се предлагат и РНК ваксини, и векторните ваксини, както и бустерните дози към определените ваксини за Pfizer и за Janssen. Говорим, че ще бъдат налични в кемпера. Тоест услугата е подходяща както за такива, които са решили да си поставят бустерна доза, така и за такива, които до сега поради някаква причина нямат нито една ваксина. Да, разбира се, могат да се вакцинират и на начален етап, и за продължително с бустерните дози. Къде точно ще бъде разположен кемпера в Кранево и в Каварна? Сега в Кранево ще бъде пред хотел Кристал Парк, а в Каварна пред паркинга на сградата на домашен социален патронаж.